dice Emo Steve. Ma di le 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 Здравейте, драги зрители! Искам да ви представя Хабелата Маха. Специално сме дошли заради нашия приятел Емо Лоба от Офенбах Франкфурт. Искаме да направим за неговото гръбче с нашия колега Иво едно малко представление на Котър. Да. За сега толкова от нас, очаквайте и малка презентация на град Разговор за Емо Лоба от Емо и Иво. До следващия!